Любовниците на важни клечки от властта вече ще бъдат назначавани с предимство в бордовете на държавните предприятия. Благодаря ви. Вече официално Конституцията е погазана и равноправие няма. Вече официално хората с определена полова идентичност ще имат предимство при назначение в управителните съвети на държавните или така наречени публични предприятия. Се въвежда съответната количествена цел и срок за нейното постигане, като членовете на по-слабо представения пол трябва да заемат най-малко 33% от всички директорски позиции. Това било нареждането на Европейската комисия. С предложения проект на Закона за изменение и допълнение на Закона за равнопоставеността на жените и мъжете се транспонира директива на Европейския съюз. Евролиберастите нареждат, а нашите изпълняват. Погазването на собствената ни конституция, в която пише, че всички са равни. Цитирам член 6, алинея 2, който гласи: никой не може да бъде привилегирован или дискриминиран на основание пол. Значи, в управителния съвет на държавната фирма ще се избира не на база кадърност, а на база пол. Как? Като се избират хората не според таланта, не според техните дипломи, не според опита, не според уменията си, а по полов признак. Въвежда се квота от единия пол и квота от другия пол. Ами защо тогава не въведете и квоти по раса? Квоти по футболни пристрастия. Например, 60% левскари, 30% цесакари, 5% от Славия в бордовете на държавните предприятия. Забравих и от лохото. Смятате ли, че и тази нова квота, определена за жени, ще бъде назначена Леля Мара с трите вишета, или пък ще бъде назначена оная с големите бомби на оня, дето е от уния? Грешната Мадона с големите бомби! С това отиват по дяволите всички приказки за равнопоставеност, че трябва да бъде назначен човек на база лични качества и умения. Вече ще се назначава на база полова идентичност. Това е поредната евролибералска простотия, наложена с директива от брюкселските счичковци с розови буски. А ако се опитаме да си държим на Конституцията, независимостта и правовата държава, както се нарича, радавистите ни плащат с саморазправа от Брюксел. Това води до заплаха от сериозни санкции за държавата. Възлага се на министъра на труда и социалната политика да докладва пред Европейската комисия резултатите от прилагането на директивата. Приемането и прилагането на този законопроект ще осигури синхронизиране на нашето законодателство с европейското, ще се избегне риска от налагане на финансови санкции на България. Това са ни евроатлантическите господари, партньори. Ние сме равноправни членове на Европейския съюз. Някои сме равноправни, ама изпълняваме каквото ни наредят онези по-равноправните.